Здравейте, това е първото ми излизане от дома след премеждането, което преживях. И това първо излизане е тук в село Лозен, в манастира Свети Димитър. Много красиво място, много зареждащо място. Искрено ви препоръчвам, не само след премежди или след такова предизвикателство, през каквото аз минах, дори само е така да минете, да дойдете, да видите благодатта на такова място, ще се струва. Манастира Свети Димитър в село Лозен край София.